Я виж ти кой е това. Знаех си, че имаш карта. Нещо ми ухая на бензинец. Къде си, бе? Заповядай към нашата скромна штурка. Виж ни декора. Декор бе много хубаво. Не Има ли си станявайте момичета? Те са си тук. С къщата ли ги взимате? Не, обаче ги държиме до къщата близко. Айде, момчета. При нас. Как бе? Айде, здравей. И брейка лек. Педерас и това и всичко. Свикна си на чай. Да, в кило, знаеш как. Изглеждаш добре. Тук се има предвид натоварването, Че не на съм което спал от 2 месеца, да? си подложен до последните месеци. Ще ни разкажеш и малко повече за проекта ти. Ти знаеш какво да ти разказвам, нали? Ти си част от проекта. Опитваме се да направим мега як филм, който да види, освен свят България, да види и навън. Много искам да го видят много хора, искам всички да го видят. И смятам, че с този филм ще успеем да излезем и извън границите ни. Много се надявам. Аз бях Знам. по едно време. Знам. И видях в първи момент, викам, дай викам английската версия. А то цялото нещо беше, че го бият по корема. С една бухалка. Това пътя английска версия. Това беше такъв вътрешнозаводски хумор. Айде сега един път на български. Да, защото аз постоянно Дай вика забравям. английската версия. Има ли някакви екшени по-сериозни? Има много здрав екшен има вътре. Но най-хубавото на този филм е, че това не е просто елементарен екшен, а е много, много яка любовна история. Наистина много яка история. Така история аз лично не съм виждал разказана по този начин. Мисля, че хората ще останат много, много приятно изненадани. Да ти кажа, по-голям екшен от любовта няма. Особено като го гарнираш с автомобили, емоции. Така е. А има ли от тия бойните сцени? Има, защото Калин Врачански също е нинджа. Малка нинджа. Малка руса нинджа. Малка руса нинджа. Ама не, наистина. И това дете тренира в тайкондо, аз карате. И направихме 2-3 много приятни сцени. Ти си присъствал на едната. Тази много ми хареса, особено английската част. Английската беше много добра, не? На английски си бием по-добре. Правим упс, вау, такива възклицания. Ти имаш и бая кетчуп. Не знам дали Ями. Ако искате да видим част от нещата, които нашия колега Марко засне. С най-голямо удоволствие. Ще си ги видя. Бая кетчуп, а? Яко. Колегите доста добре се справят с грима. Коя ти беше най-сложната екшен сцена, бе? Аз нямам сложни екшен сцени.
Чисто Може. технически, коя ти е... Технически май най-сложна беше катастрофата с линейката, в която ще вият хората. Има една катастрофа с линейка, тя май беше най-сложна за снимане. И въобще за снимане, и за изиграване, и така. И за монтаж, и за всичко. Какво е? Там си отида един фотоапарат на линейката, се вряза директно в него, много красиво. Това ще да е останал кадър. Останал и той е жесток кадър. Техниката не е от значение. Да. Момчета, аз ще ви приготвя нещо за ядене, защото цялото това Няре, каране. А ти, ако искаш, мога да покажеш. Аз сега... Не, много хубави коли имате тук. аз между другото това иска да ти кажа. Ние, знаеш от кога си ги държим? Виждал ли си такава? Тя е моя, бе. Верно, че тая е твоята. Пари ми Аре, кажеш две ходим, думи, бе. че аз само тръгнах да я пробвам. Че, Умишлено ми казаха явно, абе, я чакай сега тук, не бързай. Черна. да. Това е... Не е точно, как се казва, любимата мечта на всяка жена, като червената. Ето да Но има и пък- червена. Имаш и червена. Да. Добре. Днес ще приготвим една вариация на така известната рецепта Last Meal Ribs. Иначе казвам, последната храна на затворниците преди да отидат на последния си път. Имаме два прекрасни семплови скъта от ребра, които са средната част на ребърцата на прасето. Хубаво е, преди да сложим подправката, да залеем ребърцата с вода или с бира, за да може да поемат по-добре ароматите. Използваме една подправка, която е приготвена за нас, иначе всеки вкъщи може да си я сглоби сам. Казва се Pig Wings, иначе казано свински крилца на Дон Маркос. Дава абсолютно всички необходими аромати на месото. Вътре има червен пипер, лукче, чесън, морска сол и черно пиперче. Имаме добавен вътре бульон телешки, инстантен и кафява захар от захарна тръстика. Нанасяме обилно върху месото. И с леки масажиращи движения го втриваме. Важно е да се покрие от всички страни, за да може да има равномерна коричка. След като вкараме ребрата в барбекюто, е важно да поддържаме температура от 100 градуса, 100-120 градуса, за да може да се опуши и да не се карбонизира, а да се карамелизира захарта, която е върху месото. За да имаме равномерно опушване на ребрата, използваме рибрак, което е една проста поставка, която обаче ще ни помогне да отделим ребрата от скарата и да получат цялата нужна температура, която им трябва. Поставяме ребрата не върху самите въглища, а страни от тях, като сме разпределили въглищата в едната страна на барбекюто, а в другата страна отдолу имаме въздух, за да може да циркулира топлината. Наливате си уиски и така 3 часа. Това е един много, много ценен автомобил.
Това е една кола, това е японска кола, правена за американския пазар. И както виждаш, изглежда доста по-добре от повечето масълкари, произведени в Щатите. Значи тя личи си, че е правена за Щатите Личи само си, да. по никелираните елементи, които... Да, и въобще и стойката, виж каква е стойката, такава Разбойник, назлобена е, да. рипнато дупе, Да. напрегнати предници. Тя е на колко години ще стане? На 40 години е тази кола и повече. Тя е 73-та. Значи 40 и колко става? 44 години. Виж са Върви и като данните. самолет. С малко моторче, двойка е моторчето. Малко. Двойка си е бая моторче. Така е. 100 кончета е, но е много лека. Тя няма шаси, тя е с независимо качване и е много пръгва кола. Нищо не я напряга, викаш. Нищо. Наистина много приятно. Кадифенце. Да, много е приятно за каране. Всичко и работи, както би могло да предположиш. Абсолютно всички уреди бачкат. Знаеш ли кое ми направи първото впечатление, като отворих? Кое? Аромата. Да, нали? Има ония аромат на старите На истинските коли, като коли, да. Волга, нали, самото усещане на самите материали, Да. които са ползвани си, Много хубаво кола. абсолютно от времето си. Виж, че няма рамка тук на вратата скиеш. Това е също част Да. от американската култура. Така е. Много хубаво кола. Къде си ходил с нея? Освен, че С нея съм си снимал. участвал. Нея Само купихме за филма. Много трудно я намерихме, защото се оказа изключително рядка кола. Аз съм учредител на Бургаския клуб на ретроавтомобилите. И когато си говорих с разни приятели там от Бургас, от чужбина, почти никой не знае за тази кола, за този модел кола. Толкова е рядка. И всъщност намерихме една единствена, която се продаваше в Германия. И една в едно село в България. И как е попаднала? Не мога ти кажа. Предполагам, че собственикът е бил, може би, моряк или нещо, нямам идея. А викаш ли по някакъв начин? Кръстил ли си? Тя се казва Люси. Тя си има име. Това е модела Люси. Да. Тя всъщност е Луче от латински, но ако я четеш на английски, би трябвало да е Люс. Да. Люската. Люската. Качваш се, погаваше и казваш Люсе. Айде, Къде ще ме моята откараш, момиче. Мило? Жестока. Жестока е колата, наистина. Всеки един елемент в нея е... Да, така е. Всичко е измислено. Всичко. 3 часа след поставянето на ребрата изглеждат прекрасно в момента. Нещо, което ще направим, ще даде допълнителен аромат на пушено месо. Това, което имаме тук, са парчета от дъбова бъчва, в която е имало ром. За да не изгорят веднага, ги накисваме в течност, в случая Джеймисън. И поставяме при въглищата. Така е гарантирано, че аромата ще бъде много истински. А във филма как я пазихте сега? Тя... Едната я убихме във филма. Даже така де. Посъсипахме доста. Запази ли я за донор поне? Пазя я, със сигурност. Винаги трябва да има едно донорче. Трябва. След всичко, което видяхме тук, нека да видим и трейлера на филма. Нямаш работа в гаража ми. Не искам проблем. Не искаш, ама ги имаш. Изчезни, бе. Чисто е. Това е моя път. Линията на живота ми. Да. Момче има талант. Не искам издънка. Ще се гоним ли? Had your girl, you loved her, she loved you. Now she's gone. It ended. That's life, right? Max. Still call me Max instead of Dad. You look good. Look strong. You know, still waiting for my lucky day. How much? How much you got?
Дано си заслужава парите. Да жестоки трябва. Благодаря. Аз съм сигурен, че и филма ще разцепи от всеки. Дано. 3 часа по-късно ребрата ни вече са готови за намазване. Най-после с ябълков сос с уиски. Гледката и аромата. Гледката може да видите, аромата за съжаление няма как. Освен ако не си ги приготвите вкъщи. С помощта на малка четчица нанасяме соса, който е микстура от уиски и ябълкова паста. Вкусът ще е невероятен. Разнасяме хубаво, като гледаме да не махаме коричката, която е ценна. Най-вкусното нещо в едни ребра. Мажем от всички страни, за да може да попие. Пълно достатъчно. След като сме намазали обилно, ги поставяме вече върху горещите въглища. До сега температурата беше 100-120 градуса, сега вдигаме температурата на 180 и завършваме готвенето по този начин. А за тази пичеловка червена? Щом кажеш, това е много яка кола. Това е истинска кола за дрифт. Съвършено истинска. Купихме я от човек, който се състезава на дрифт състезание, който има сигурно 30-40 такива коли. Те са също изключително рядки и той ги има всичките, според мен. Аз видях самия лост е направо сделан малко като в СССР. Ами той върши да ти върши работа, да. За да могат да дрифтат. Всичко е истинско по тази кола. Крилото е истинско такова. Лоста на ръщата е такъв. Тя е хидравлична. Всичко. И е червена. И е червена, да, класика. Червена с черен покрив. Всичко се лепи на червена. Това е тази работа. И отзад да има... Нещо чувам. Дай да видим какво става с тия ребра, бе. Да, бе. Това е истината. О, това ли не е чинията? Това е чинията, да. Браво, бе. Леле. Браво, бе, Васе. Ма моля ти Ама се. бива го. Много хубаво мирише. Не подозираш, нали? Не. Не ти личи. Не, никак. Това е
някакви специални неща. Страхотни. Заповядайте. Ох, чакай, че почнах да се дава вече. Ще имаш ти честа. Аз не. Я да си сложа шапчицата аз. Това са така наречените last meal ribs. Не, мисля, че няма да ти трябва. Смисъл, Не е едно кокъче. Само хващаш кокъла, удръж го, така ли? да, и остава само месото. Да, май така отиват нещата. Да. Ходиш да го удара. Това е първата Падна. част. Я. Тегъл. Я опити. Ти колко ли ще ядеш? Другото питам се и ги откажа. Така наречената рецепта last meal ribs. Браво. Това ли си поръчат? Преди инжекциите. Да, много се извиняваме, че ядеме пред вас. Аз въобще не се извинявам. Обаче, както казват едни колеги, това е привилегията на питмастера. Браво. Падна ти нещо. Мисля с тия ребърца. Кости ми кокъл. Това много ми харесва. Чакай. Какво мислиш с тия ребърца? Чакай. С тия ребърца мисля да приключим. Чакай. Това прекрасно. Чакай само да види, така да го отвори това. Влез. Желяк. Ета, аз ти казвам. Това трябваше да стане, нали? Оп. Гледай, те си излизат сами. Добре, кокъла ми го остина, бе. Ето. Опеле, браво. Харесва ти. И на мен ми падна нещо. Значи за следващия ти филм ще направим кетеринга от Barbecue Brothers. Добре. Жестока идея. Те няма да могат да се яват на Аз снимките. костюмите, какво ще правя? Браво. Голи. Уникално. Какво за жици ме гледа как ям? Ама не. Чакам да извадиш кокълето. Ето. Абе, на екипа ще оставим ли? Не. Добре. Ще го оставя. Не може да ни много го яко. оставя. Ребрата са най-якото ястие в Те човешката си история. то това има е... Чай и аз, бе, гати. Избрат американци някакви неща не научиха. Ама вкус. Да готвим ребра. Единственото хубаво нещо. Те виж, че и на японците се опитат да им обяснат малко Да, как да украсат нещата. Та двигател е хубава, ама трябва и външен вид. Трябва. Браво, пича. Нали знаеш, че сме трима? Къде? Нашия трети колега, Баша, е в Overdrive автосалон в момента, където ще покаже малко повече за автомобилите, които си ползва във филма. Супер. Голям вятър, аз съм Павлин Иванов, Bash Motion, третия водещ от Barbecue Brothers. Тук съм в момента пред центъра на Overdrive, като една от локациите, на която е сниман филма Бензин на Асен Блатечки, който ни е гост в предаването. Но за да направим предаването по-интересно, правим едно откъсче в Overdrive. Да ви покажем това чудно място за автомобилистите. Имаме един много готин домакин, Никола Николов, красавеца, който ще ни разкаже доста повече за това място, отколкото аз знам. Здрасти. Здравей. Много ми е драго. На мен също. Я кажи повече за филма на Асен. Ти не си бил тук по време на снимките. Да. Какво ти разказваха колегите? Било ли е готино? Било е много интересно, доколкото разбрах. Имаме много интересни сцени. Снимали се доста интересни автомобили. Два от тях мога да ти ги покажа. Мога да ти кажа интересна история за трети автомобил. И... С какво да започнем? Първо, тая локация е играла като гаража на съпорт актора на Асен. Сцените, които бяха разиграни тук са няколко. Едните са вътре, които са в шоурума, нали? Основните, които са снимани, другите са отзад при тапицерното ни. Сега сме в шоурума и има велики неща. Има една Honda NSX, която Тази кола е много интересна. Стават все по-скъпи. Това е съвременната... В смисъл, в момента се изживяваме ренесанса на тая кола. Както преди 5 години е струвала 10 000 евро, сега струва 30 000 евро. След още 5 години ще струва 50 000 евро и така нататък. Тази специално, това, което казвам, второто, че е над 50 000 евро.
Това са абсолютно колекционерски коли. Интересното при тях е, че те се водат... Айтон Сцена е човека, който е Помагал в дизайна. помогнал и в дизайна, и в разпределението на тежестите на колата, нали, в абсолютно всичко за този автомобил. Чудно. Интересното при него е 273 конски сили. Интересното е, че цялото купе е алуминиево, което е нещо страхотно, нали, за времето, когато е произведена колата. Съответно и за всяка една характеристика. Да, другото интересно нещо е, че човека си я кара с тези джанти, които ги виждаш, понеже те са aftermarket джанти, заедно с гумите, за да може оригиналните да стоят в оригиналното им състояние. Това е Датата велико. на производство, т.е. нали, запазени във вида, в който е купена колата, защото ако има някой интерес към тях... Той си е знаел човека да, явно, че тая да кола ги ще види. стане култова някога. Абсолютно. Това Но е невероятно. Това не е чак толкова интересна кола. Мога да ти покажа още по-интересна кола. Разбрах тук за тази щуротия, тая Супра. Тази Супра, интересното при нея е, че режисьор на Бързи яростни първата част Роб Коен дойде и прояви много интерес към колата. Изцяло сме я направили ние. Това е супер як факт. И спирачната система, гуми, джанти, музикалната и система, нали, аудиосистемата, целият интериор вътре, който виждате, всеки един детайл поне е пипнат от нас. А какво прави тук Роб Коен? Как стигна до тук? дойде да снима някакъв филм интересен, който да ти кажа обаче нямам идея за какво ставаше въпрос. И се появи при вас? Да, не. Значи дойдоха, защото правихме 2 автомобила за този филм. Не мога да кажа името на филма. Знам за кой филм е и знам защо е бил в България. Още не е излязъл? Още не е излязъл. Ще ми кажеш после извън камера. Много интересен, нали, ще бъде филма. Произведохме им също 2 автомобила, отделно, нали, от това нещо. Супер. Единият беше този автомобил, нали, който си е главният герой във филма и човека, нали, който го кара, а другият е такъв, който в даден катаклизъм се унищожава. Значи като излезе филма ще дойдем пак да поговорим. Абсолютно. Споделиха ми тук, че във филма е участвало едно Бентли, което е някакво уникално, много малко бройки. Интересното при Бентлито е, че е 99-та година произведено, че това е една от последните бройки, които си е истинско Бентли, защото след това преминават в друго владение. На Volkswagen? На Volkswagen, точно така. 426 конски сили автомобила, което и са е много интересно. Колко бройки бяха произведени? Специално тази, която имаме ние, е една от 8, защото тя е Мюлинър изпълнение. Велико. И това е по-специално за нея. Другото, най-великото нещо в момента тук е един Ягуар е там, който го забелязах в ъгъла и сега ще им да го видим. Нарочно е сложен в ъгъла. XJ220, нали така беше? Точно така. Това е една чудна кола за времето си, която, за съжаление, тогава не е имало особен интерес към нея и са направени много малко бройки са продадени. Точно така. 270 и няколко. 274 са бройки фактите. са произведени. В света може би, нали, с точност не мога да ти кажа, но са останали може би 80 на максимум. Интересното при нея, мога да ти разкажа малко и за нея. Разкажи ми. Защото тя дойде... Другото много интересно нещо, ще почнем от там, че пак собственика на тая кола и тая кола е българска. Това е По велико. какъв начин и как е дошла тук и кога е дошла, никой не може да ти каже. Сериозно? Колата От колко години е тук? Пак като години не мога да ти кажа, но мога да ти кажа, нали, че си беше българска кола, дойде в сив цвят колата, всичките допълнителни неща, които ги виждаш по този автомобил, сме ги произвеждали и сме ги правили ние тук при нас. Като допълнителни, примерно тия карбонови ленти виждам. Карбоновите ленти, гумите с джантите, които са много интересна американска фирма, която в момента е топ на пазара в Америка. ADV One се казва фирмата. Интересното другото е, че задния диаметър на гумата и джантата е 20 цола, предният е 19 цола. Така ги избрахме ние. Интериора по същия начин целия сме го направили. Всеки един елемент, нали, от колата карбон сме го изработили ние. Къстъм колър има колата на английски или на български, нали, индивидуален цвят, който сме го избрали със собственика специално за колата. На светло просто е уникално. Накрайниците са различни с изпускателната система. Стоповете отзад сме ги променили, нали, за да изглежда модерно. За да изглежда същевременно, нали,
Класически. С ретро дизайна си, нали, класически и същевременно много по-модерна от всичките останали, които ги има на пазара. Чудно. Като конски сиди е много интересното, че е 551 конски сиди и че тя така излезна от завода. Другото интересно нещо, когато излиза модел е, че принцеса Даяна го кръщава модела XJ220. Що така решава тя? Тя си сега, знае. Тя си знае защо Тайно. е било така. Да, Тайна е. Да, но... Добре, ни идеята малко че... от главата за краката, или как се кажеш, от краката за главата, от вратата за краката. Да. Има... Какво е това място всъщност? Ако хората, значи- незапознатите хора, какво е това място, Overdrive? Ние сме тунинг център. От 9 години вече сме на пазара в България, ако така мога да го кажа. Гордея се с това, че доста автомобили от автомобилите, които са екзотични, които са тунинговани, които имат нещо различно направено в България, са направени тук при нас, тунинговани, произведени и така нататък, нали? Може да ми кажеш, че работите на едно надсветовно ниво? Да го кажем световно ниво и нагоре. Стремите ли се? Аз ти го казвам. Ти го каза. В смисъл, да, нали, може да прозвучи малко, как да го кажа, нали, нескромно, но определено според мен работиме по доста интересни коли, по доста интересен начин. Предполагам, че всеки един наш клиент, нали, е дошъл и си е тръгнал от при нас с задоволство, както се казва, и че всеки един автомобил му е обърнато максимално внимание. Това е чудесно. Да. Какво мислиш за филма? Гледа ли трейлера на бензин? Гледах, интересен, много интересни автомобили. Същото, нали, което ти каза, аз не бях на снимките, обаче всяка една от снимките, нали, после ми беше преразказана, така че според мен ще е много интересен филм, който си заслужава да се гледа. Ще бъдете горди, че вашето място е локация на такова нещо? Нашето място сме много горди, нали, че го ползваха за това нещо. Предполагам, че и сцените, които са снимани тук, ще бъдат допринесени точно, нали, да се направи филма така, както трябва да бъде. Супер! Много се радвам, че ни приехте тук като гости и някой път ще се радвам на някое наше предаване с някаква щуротия да дойдете екзотика и да се нахраните толкова много с месо и да не може да се качите в колата. Благодаря ти много. Чао! Чао! Сега благодаря ти, че беше наш гост. Надявам се да ти е харесал. И аз благодаря. Ма и аз. И с това приключва първи епизод на предаването ни Barbecue Brothers. Бъдете с нас отново следващата седмица.